Настроението да е на май, а масата да е пълна. Пожелаваме ви много здраве, късмет, любов и берекет през цялата година. За Божидар, успех и щастие! За Виктор много радост и сбъднати мечти. За Цветан здраве, дълги години и семейна гордост. Айде оркестър засвири един як талава кючек за тази прекрасна компания. Нека купонът започне. Следва един горещ кючек за Божидар, Виктор и техния баща. Нека музиката да гърми, настроението да е на макс, а масата да е пълна. Пожелаваме ви много здраве, късмет, любов и берекет през цялата година. За Божидар, успех и щастие! За Виктор много радост и сбъднати мечти. Цветан здраве, дълги години и семейна гордост. Айде оркестър засвири един як талава кючек за тази прекрасна компания.